Господине Машита, вие не сте за първи път в България. Какви са вашите впечатления? Okay, first time I came. Първото ми впечатление от моето първо идване в България беше, хората са много, много мили, много симпатични. Вашето бойно изкуство има ли почва у нас и как преценяте нивото на спорта тук в България? Да, има. Той има, пътува по целия свят, има доста впечатление. Смятам, че тук има достатъчно основа, за да развива, да се развива неговото изкуство. България в момента е много важно звено, защото тук идват на семинар, както и на този от Украина, от Израел, от Русия, които след време ще създадат клубове към Федерацията на сенсей Машита и той ще продължи да се разраства в тази посока, в тези държави. А каква е философията на това бойно изкуство? Има ли, наситен ли със силна вяра, колкото е по-силна вярата, толкова е по-силен духът и това, което правиш. Какво би посъветвал един обикновен човек, какво може да направи той за себе си и за своето здраве? Той дава за себе си за пример, той не ще се е 5 години, но е най-